То с него млискаш? И кажи здравей! Здравей! Аз съм Цецко! Аз съм Цецко! Хубавеца! Хубавеца! Дето падна от стола! Тато! Така ли? Да. Защо не ти се спи? Гушенко. Гушам го, тази, гушам го. Гушам го. Се скария. Искаш да се скриеш в мене ли? Да. Защо? А? Искам отзад ли? Зад мене ли искаш ти? О, ма ти си специален, бе, тати. Няма го детето. Абе няма го, бе. Къде ти? Ето го! Няма го детето. Ето го! Няма го. Бау! Къде ти дете, бе? Няма го, бе. Ето го, бе. Аз пак